проблема с заплащането е когато някой не работи. Има ли значение дали някой общински съветник няма да взима никаква заплата? Ако прокара решение и неговата група прокара решение, което щити бюджета на общината с няколко стотин хиляди лева. Няма никакво значение. Има ли значение обаче, когато влиза корпоративен вод, вижте, едната от партиите влизат двама служители на собственик на хотел, третия техен общински съветник е сестрата на собственика. Това е корпоративният вод, който изкривява изборите. Това е корпоративният вод. Има ли значение за тези общински съветници дали ще работят за 0 лева заплата или ще работят за 2000 лева? Няма никакво значение. Те ще защитават корпоративните интереси на собственика си. Защото те са собственост на този, който ги е вкарал в общински съвет. Срещу това се борим и тук за следващите избори ние трябва да направим така, че да спечелим доверието на повече хора. Затова казах първо и за това се обърнах, че проблема е при нас. Ние трябва да работим още повече с нашите решения, дори на местно ниво в общински съвет.